Обич към знанието. Пета беседа от томчето Пътя на ученика. Съборни беседи, дадени от учителя през лятото на 1927 година. Само светлият път на мъдростта води към истината. Размишление. Ако ви се даде да развиете темата «Кой е най-важният въпрос за младите?» или «От какво се интересуват младите най-много?» какво бихте писали по нея? Аз ще ви улесня в отговора. Ще ви попитам «От какво най-много се интересува новороденото дете?» От храната. От млякото на майка си. Първата тема, с изучаването на която детето започва, е млякото на майка му. То пристъпва към това мляко като някой учен професор и започва да го изследва, да го анализира. От млякото зависи неговото бъдеще. Тогава, кой е най-важният въпрос, с който ученикът трябва да се занимава най-първо? Кой е този въпрос, от който зависи неговото бъдеще? Сега ще направя един паралел. Както от млякото на майката зависи здравословното състояние на детето, доброто състояние на неговия ум и на неговото сърце, на неговите мисли и чувства, тъй и от обичта и от любовта на ученика към знанието, зависи неговото правилно развитие. Следователно, ако майката дава най-хубавото мляко на своето дете, тогава неговото здраве, неговите мисли и чувства ще бъдат нормални. Ние разбираме, че такова дете е родено и отгледано по всички правила на разумната природа. Затова то е здраво във всяко отношение. Ние не говорим за онези отклонения, които съществуват в живота. По същия закон, ученикът трябва да започне с обич към знанието. Знанието е предметът, към който той трябва да се стреми, а любовта е храната, която той трябва да възприема. Няма ли ученикът любов към знанието? Той нищо не може да постигне. Има ли любов към знанието, както детето има любов към млякото на майка си? То ще улесни пътя на неговата душа. Ще спомогне за правилното развитие на неговия ум. Понеже всички вие сега минавате в по-горен клас, от вас се изисква любов към знанието. За в бъдеще, ако нямате любов към знанието, вие ще бъдете ученици само по форма, а не и ученици в идейния смисъл на думата. Ученик може да бъде всеки, бил той млад или стар, ако има любов към знанието. Ще ви задам още един въпрос. Кои са признаците на любовта към знанието? Това са най-елементарните работи на новата философия, на новото разбиране и схващане на нещата. Аз турям едно разграничение между старата и новата философия на живота, която върви съобразно великите закони на природата. Като наблюдавате и изучавате тази жива, разумна природа, тя ще ви разкрие това, което досега не е било достъпно за умовете ви. Да допуснем, че вие се занимавате с биологията. Изучавате земните пластове. Вие може да изучавате техния състав само, а може да изучавате и формата им, дали тия пластове са нагънати, причупени или хоризонтални. Фигура първа. Описание на фигурата. Представени са два не много дебели пласта, от които единият е почти хоризонтален, а другия над него, означен като CD, е причупен в средата и наподобява латинската буква V. Край на описанието. Казвате, какво ни интересува дали известни земни пластове са огънати или причупени? Самите пластове може да не ви интересуват.
те може да нямат никакъв смисъл за вас. Но не може да не ви интересува водата и качеството на водата, която излиза от тия пластове. Ако тия пластове са пясъчници, при това причупени, те ще образуват подземни долини, през които водата като минава ще се пречиства и така те ще бъдат носители на най-хубавата вода. Питам ви, ако вие се занимавате с хидрологията и разбирате де има вода и каква вода, няма ли да услужите на хората, които се нуждаят от нея? Да им покажете де има най-хубавата вода? Не само, че ще им услужите, но всички ще ви уважават повече. Ще минавате за един учен човек. У много хора има такива начупени и огънати пластове. Казвате, това не е хубаво. Не, вие не разбирате законите. Често в тия начупени и огънати пластове се крие най-хубавата вода. Питам ви, кое е по-хубаво? Вашите пластове да бъдат начупени и огънати, както са пластовите CD, и да има в тях вода, или да бъдат хоризонтални и да няма в тях вода? Или кое е по-хубаво? Да имате един прав характер, както хоризонталните пластове, и да няма в него вода, или да имате един огънат характер, както пластовите CD, но да има в него вода? По причупването, по огъването на земните пластове, може да се изчисли до каква дълбочина е проникнала водата в земята. По същия закон, като изучавате човешкия мозък, ще видите, че той е също така набръзден, образуван от ред начупени, огънати пластове, които са претърпели ред метаморфози, докато дойдат до такова състояние, в което ги намираме. По гънките на мозъка тече космическа енергия на разумния живот, който душата използва. Учените хора казват, че от гънките на човешкия мозък зависи неговата мисъл. Това значи, че енергията на мисълта тече именно по тия гънки и по тях пак излиза навън. Те са проводници на енергиите от цялото пространство. Щом тия пластове са огънати, някой учен може да пусне своята сонда в тях и да извлече вода. Но ако са хоризонтални, прави, щом пробие в тях дупка за своята сонда, колкото вода има, ще се изгуби. Ще потъне надолу някъде и той не ще може да извлече вода нагоре. Така че, ако някой иска да изправи огънатите пластове, какво ще стане? Водата в тях ще се изгуби. И тъй, законът, който ние извличаме от тия разсъждения, е следният. Когато много чувъркаме, когато много чоплим известен предмет или известен философски въпрос, той най-после изгубва своето съдържание. Това става често с идеята за морала. Ако чоплите много тази идея, най-после моралът потъва някъде дълбоко в земята и вие вече няма да знаете кое е морално и кое не, или кое е право и кое не. И тогава вие съвсем забърквате понятията и разбиранията си за морала. Фигура 2. Описание на фигурата. Изобразен е един хоризонтален пласт М и втори, означен като А2ББ, който пресича първия в лявата му част така, че образува спрямо него остър ъгъл от приблизително 60 градуса. Какви трябва да бъдат отношенията на пластовете един към друг? Как ще ги изразите научно? Да кажем, че вие имате един пласт, който заема положението А2ББ по отношение на пласта М. Какъв ще бъде той? Този пласт ще бъде безводен,
защото не може да задържа вода в себе си. На кои пластове от живота можем да уподобим безводните? Безводни пластове в нашия живот са всички уния, в които се срещат противоречия. Знаете ли колко векове, колко хиляди години са били нужни на природата, за да огъне хоризонталните пластове? Те постепенно са се огъвали. Ако вие разглеждате научно земните пластове и правите паралел между тях и огъванията в мозъка, може да кажете, че това е едно случайно съвпадение. А може да извадите заключение, че някаква разумна сила е работила в природата. Как ще разсъждавате по този въпрос? Това ще зависи от степента на вашето умствено развитие. И тъй, проявленията на външната природа се виждат и в нашите прояви. Затова ние можем да се ползваме от природата. Щом ние се учим от нея, в това отношение не можем да изискваме нашия живот да бъде гладичък. У младите има желание животът им да върви гладко, да нямат мъчнотии. Трябва да знаете обаче, че всяка мъчнотия съответства на умственото развитие на младия. Една българска поговорка казва: какъвто е умът му, такъв е думът му. Това подразбира, че според степента на неговия ум, такава е и отговорността, която природата му налага. Природата има един велик закон, който определя мъчнотиите на хората според тяхното умствено развитие. Колкото мъчнотиите на един човек са по-големи, толкова този човек седи на по-висок умствен уровен. И колкото мъчнотиите му са по-малки, толкова той седи на по-нисък умствен уровен. В това отношение историята ни показва, че най-великите хора в света, които са помогнали за повдигането на човечеството, са имали най-големи мъчнотии, но са ги преодолявали. Следователно, всеки от вас може да преодолее каква и да е мъчнотия по един разумен начин. Да допуснем, че ви дават да скъсате едно дебело гимеджийско въже. За тази цел ви дават само една шевна игла. Как ще скъсате това въже? Можете ли да го скъсате изведнъж? Не можете. Ще вземете иглата и ще го разнищвате конец по конец. Колко време ще ви отнеме това разнищване? Много време. Затова първо у вас ще се яви желание да го скъсате изведнъж. Единствените средства, които ви се дават за разнищването на това въже, са иглата и времето. Като разнищвате въжето конец по конец, вие ще научите много работи. Какво, например, ще научите? Най-простото нещо, което ще научите, е това, отколко нишки е направено въжето. Какво още ще научите? Търпение, постоянство, сръчност. Да, сръчност ще придобиете. Да можете майсторки да скъсате въжето, конец по конец, а не по два или по три конеца заедно. Природата не позволява да се късат по два конеца наведнъж, а само по един конец. Скъсате ли два конеца наведнъж, вие нарушавате нейните закони. Ако разглеждате този въпрос според вашите разбирания, ще кажете, че можете да късате и по два, и по три, и по четири, и по пет конеца наведнъж. Но природата, като ти дава на разположение игла и време, не позволява да късаш нито два конеца наведнъж, а само по един конец. Тя казва: аз ти давам на разположение време колкото искаш, но ще късаш въжето конец по конец. По колко часа на ден ще късате тия конци? Ще кажете:
За да скъсам въжето скоро, аз ще работя по цял ден. Не. Природата не позволява да късате конците на въжето повече от един час на ден. Правили ли сте опит? По колко конци можете да късате в един час? Ако това въже има 10 000 нишки, правили ли сте опит по колко нишки може да късате в една минута? И то по всички правила, без да бързате. Конците на това въже са така оплетени, че като хванеш единия, закачаш другия. А природата казва, ще разнищваш конците един по един, без да ги късаш, без да им връзваш възли. Как мислите? Колко време ще ви отнеме да скъсате едно такова дебело въже? 5 часа. Добре, ще ви дам едно здраво въже, да видим дали ще можете за 5 часа да го разнищите конец по конец. Голяма сръчност се изисква. Фигура 3. Описание. Фигурата наподобява фигура 1 и се състои от 2 пласта, разположени един върху друг, от които единият AB е хоризонтален, а другият е огънат. Означение с 2 успоредни криви линии P и R и образува полукръжност, която в най-изпъкналата си част се допира до хоризонталната плоскост AB. Да допуснем, че това въже представлява огънатите пластове P и R. Водата се намира в последния пласт R, дето е спусната една сонда. След този пласт идва ред хоризонтални пластове. Като скъсате и последния конец на въжето, какво ще стане? Във всеки конец има известен род енергии. И след като скъсате конеца, тази енергия ще се влее във вас. Вие трябва да знаете как да използвате тази енергия. Питам ви, като скъсате и последния конец, готови ли сте да използвате тази енергия? Често вие казвате, аз ще скъсам връзките си с еди кой си човек. Като скъсате тази връзка, готови ли сте да не мислите повече за това? Готови ли сте да запълните тази празнина, която се образува в този случай? Готови ли сте да се справите с тия елементи, които се образуват при това скъсване? Вие имате ли сте такава опитност да скъсате всички връзки с един ваш приятел? Вие не можете да скъсате всички конци с някой ваш приятел, а само няколко от тях. Какво чувствате тогава? Болка. Няма човек, който да не е минал през тази опитност да къса връзки с някой свой приятел. Какво правите, след като скъсате конците? Лягате, ставате, ходите, излизате, влизате. Не можете да си намерите място. Не можете да намерите начин как да се освободите от това състояние. После как връзвате конеца? Правите ли възли? Като скъсаш веднъж конеца, природата не позволява да връзваш възли. Питам. Като сте скъсали конеца, как ще изправите погрешката си? Конецът е скъсан. Погрешката е направена. При това възли не могат да се правят. Как ще се изправи тогава погрешката? Ако минава вода през глинести пластове, каква ще бъде тя? Нечиста. През какви пластове трябва да минава водата, за да бъде най-чиста, най-хубава? През писъчливи пластове. Тогава, по аналогия на това, ще ви запитам. За да бъде животът ви най-чист, най-хубав, през какви пластове трябва да премине? През грапави пластове, защото те отговарят на писъчливите пластове в природата. Де се намират тия грапови пластове у вас?
в ума. Глинестите, чинестите пластове се намират в сърцето. Затова именно аз ви говорих за чистата, за правата мисъл. Тази мисъл ви е потребна, за да придобиете възвишения живот, който ще внесе подобрение у вас. Чистият живот се ползва от благата и придобивките на живота, но не и от удоволствията в живота. Какво се разбира под думата удоволствие? Ще ви приведа няколко примера да видите кое съвременният свят нарича удоволствие. Срещате един млад ученик, тури от цигара в уста, разхожда се самодоволно, пуши. Пушенето е удоволствие, което ни помага за развитието на ученика. Виждам друг ученик. Той пък надигнал чашка ракия или винце, пие. Казва: аз пия ракия, защото тя ще стимулира стомаха ми, а от това и умът ми ще заработи по-усилено. Има ред учени хора, лекари, които препоръчват пиене на вино в малко количество. Природата обаче е предвидела само едно питие – водата. Тя казва: ако искаш умът ти да бъде бистър, ясен и да работиш добре, трябва да пиеш само вода. Намери най-хубавата, най-чистата вода и от нея пий. Ако искаш да пушиш, тя казва: ти трябва да мислиш. За пушене, за кадене се говори и в писанието. В Новия Завет се казва, че молитвите на праведните възлизали нагоре като дим, носени били като в кандилница. Значи горение трябва да има навсякъде. В този случай мисълта облагородява ученика. Мисълта на всеки ученик трябва да гори. Ученикът може да прави разни физически упражнения, може да рисува, да свири, да учи, да се занимава с какво и да е изкуство. Стига всички тия неща да развиват неговия ум. Той трябва да се пази от всички безполезни удоволствия, които спират развитието на неговия ум. Да допуснем, че вие сте даровит, способен ученик. Имате голяма обич към знанието, но същевременно нямате баща, майка, нито приятели, които да ви помогнат, нито средства за учене. Питам ви, по кой начин ще си доставите средства? Ще упражняваме знанието, което имаме, и от него ще се ползваме. Да кажем, че вие можете да свирите, да рисувате или да шиете, да правите обуща. Кое от всички тия занятия и изкуства в дадения случай ще бъде най-подходящо? Кое трябва да използвате? Правени обуща и шиени дрехи. Значи, вие бихте предпочели обущарството и шива пред изкуствата. Питам ви, как мислите? Според вас, позволено ли е на ученика да взима пари на заем от другарите си? Да си помагате взаимно, то е друг въпрос. Но аз говоря за правени заеми, с обещание, че след няколко дни ще ги върнете, а при това минават месеци, а вие не можете да се издължите. Освен това, колко пари трябва да искате на заем? Колкото можем да върнем и колкото да си купим хляб. Да, така е. Колкото ви трябват за хляб. Ами колко хляб може да изеде един ученик на ден? Половин килограм хляб достатъчно ли е? Сега ние зачекваме един от съществените въпроси. Въпросът за доволството. Човек още от младини трябва да учи закона на доволството. Ученикът всякога трябва да има най-хубав хляб, но каквото количество и да има, всякога трябва да е доволен. Той няма право да изказва недоволство от количеството на храната си, защото всеки ден носи своето благо. Днес може да има скромна храна,
и в малко количество. Утре ще бъде по-богата и повече. Но каквото има днес, ученикът трябва да бъде напълно доволен. Не трябва да иска повече. Колкото и малко хляб да има, той трябва да го погледне, да му се усмихне, да го помилва и да каже: благодаря и за това. Двама заедно ще учим. Тогава и хлябът ще му се усмихне и ще каже: с тебе заедно лесно ще научим урока. Ние още не сме говорили на хляба. Ще дойде ден, когато ще говорите на хляба. Христос казва: аз съм живият хляб. Значи, ще дойде ден, когато ще говорите с този жив хляб. Каква промяна ще стане с вас, ако вие имате живия хляб? Ще ви обясня това с един пример. Представете си, че вие сте един господар, който се нуждае от работници и всеки ден отивате на пазара да си цените такива. Виждате там един работник, който чака да го потърси някой, да се услови на работа. Вие го взимате от дома си и той всеки ден дохожда да ви работи. Един ден този работник получава голямо наследство. Половин милион долари от свой чичо в Америка. Питам: ще намерите ли на другия ден този работник на пазара да чака за работа? Няма да го намерите. От ваше гледище прав ли е, след като този човек е получил половин милион долара, да отива пак на пазара с мутиката и да чака някой да го услови на работа? Кое заставя работника да напусне вече своята работа? Парите. Те му улесняват живота. Питам, след като получи парите, с каква работа трябва да се заеме? Да започне да учи. Ако този работник, след като добие това голямо наследство, се откаже от учене, напусне училището и намира, че знания не му трябват, защото има с какво да се препитава, той не разрешава задачата си правилно. В такъв случай беднотията е за предпочитане, защото го кара да работи, да учи, а богатството го разваля. Той не иска да работи, не ще и да учи. Живият хляб — това са благоприятните условия на живота, които всеки разумен човек трябва добре да използва. С това искам да ви наведа на мисълта, че благоприятните условия в живота отклоняват неразумния човек от неговата права посока, а разумният човек те подкрепят в правата посока на неговия път. Тази е единствената причина, поради която при сегашното ви развитие мъчнотиите са повече, отколкото благоприятните условия. Невидимият свят или разумната природа иска да ви застави да учите, както любещата майка иска да застави своите деца да учат. И когато те не учат, тя ги поставя в много неблагоприятни условия, при големи мъчнотии, да пожелаят да учат. Те имат нужда от знания. И тъй, кой е най-важният въпрос, според вас, който трябва да занимава ученика? Знанието. Това знание трябва да съдържа в себе си качество на вътрешно смирение. Всеки ден, като се разширява съзнанието на ученика, трябва да се увеличава и обичта му към знанието, към проучаване живота. И при събирането на знанията се забелязват същите явления, каквито и при земните пластове. Както водата се е събирала с хиляди години в тия пластове, без да излиза навън, така и човешкото знание се е складирало с години в съзнанието му, без да излиза навън. Разумният ученик
може да прокопае тия пластове. И събралата се в тях вода ще бликне навън, ще излезе на повърхността. Де ще се яви този живот, това знание? Съзнанието на човека. И сега, понеже вие се приготовлявате за света, тази енергия трябва да излезе вън от вас, да бъдете носители на новото учение. Или, казано на научен език, ученият човек трябва да бъде изразител на ония извори вътре в себе си, чрез които може да се обработва външната растителност. Растителността е емблем на вътрешния живот в човек, на хубавите желания. Най-хубавите чувства, които имате, могат да се реализират само от един прекрасен ум. Затова всеки от вас трябва да се стреми да има един прекрасен, отлично развит ум и с него да работи. От ваше гледище, кой предмет в живота е най-важен? Или кой клон от науката за сега е най-важен? В съвременното общество, кои науки седят на първо място? Естествените науки, математиката. Всички съгласни ли сте с това? Кое е най-важното в първо отделение? С какво започва учителят? С откриването на буквите, нали? Ами вие с какво трябва да започнете? Най-първо започнете с изучаването на лицето си. Аз ви препоръчвам да изучавате челото си, да го измервате, да наблюдавате има ли линии или не. После изучавайте носа си, ширината и формата му. След това изучавайте очите си, ушите си, веждите си, главата си и така нататък. Вие не можете да запомните цялото си лице, но има известни черти на челото ви, които определят направлението на вашия ум. Фигура четвърта. Описание. Посочени са три варианта на линии по челото. Първи вариант. Три прави успоредни една на друга хоризонтални линии. Втори вариант. Шест прави линии, три по три успоредни една на друга. Двете тройки образуват помежду си остър наклон с върха надолу. Трети вариант. Три криви, вълнообразни линии. Тези образи представляват разни линии на челото у хората. Тие линии са гънки, пластове, подобни на земните. Тие хора, по челата на които има прави хоризонтални линии, както в първия чертеж, са трезви, мислещи хора. От тях наводнение не става. Те са умни хора, но не са практични и бързи. За такива хора може да се приведе поговорката: докато мъдрите се намъдруват, лудите се наиграват. Ще ви приведа един анекдот, който илюстрира добре този род хора. Те бавно разрешават въпросите си. В едно село започнали да строят баня. След известно време тя била почти готова, оставало само да я постелят с мраморни плочки. Но понеже това щяло да коства скъпо, селените решили най-после да я постелят с дъски. Сега обаче възникнал спор, дали дъските трябва да бъдат изгладени или неизгладени. Явяват се две мнения. Едните били за изгладени дъски, а другите за неизгладени. Спорът се продължавал цели 8 години и банята останала недовършена. Най-после идва един инспектор, разглежда положението на работата и казва: «Ще поставите една дъска изгладена за тези, които настояват за такива дъски, и една дъска неизгладена за тези, които искат неизгладени дъски. Та да се задоволят и двете желания». Питам, какво заключение ще извадите, ако влезете в една такава баня, която е послана с два вида дъски?
ще разберете, че са работили две сили. Имало е две мнения. Фигура 5. Описание. Представени са два варианта на горната темената част на главата. Първият вариант А представлява добре оформен полукръг с широка крива линия. Вторият вариант Б, линията, оформяща темената област на главата, е леко сплесната от двете страни и изострена в средната си част. Така казвам, човек трябва да изучава външно частите на своето тяло, за да разбере всички ония сили, които се крият в него. Това развива в човека една самоувереност, да разработва в себе си всички свои дарби и способности. За пример, някои хора не могат да говорят истината. Защо? Защото са много страхливи. Други хора пък не могат да лъжат. Защо? Защото са много съвестни. В това отношение всички хора не са еднакви. От чисто френологическо гледище, темето на хората не е еднакво. У някои хора горната част на главата темето е широка. Примера А. У други темената част отзад е малко огъната и тясна. Пример Б. Като се прекара хоризонталната линия CD, успоредна на устата, лесно се определя широчината и формата на темената област на главата, дето се намира центърът на съвестта. Колкото е по-обемист този център и линията по-дълга, толкова и съвестта от човека е по-добре развита. Колкото обемът на този център е по-малък и линията по-къса, толкова и съвестта от човека е по-слабо развита. Следователно, има една максима, която определя отношенията на всичките органи при размер на главата 55 см около връст и диаметри 15 см и 18 см. В една нормално развита глава тия центрове се определят ясно. Всеки, който изучава главата, може да чете по линиите, може да разбира кой център е добре развит и кой не. Той знае мястото на съвестта и на всички останали центрове. Доколко вашите центрове и способности са добре развити или слабо развити, всичко това е строго определено. Между всички центрове има известно съотношение. Както съвестта, така и другите центрове имат свои линии, освен на главата, още на лицето и на ръката. Апостол Павел казва: «Слабият във вярата зеле да еде». Човек, който има слаба вяра, е страхлив. Когато страхът има преобладаващо влияние върху човека, това се дължи на слаба вяра. Иди проповядвай на един страхлив човек, че има Божи промисъл, че трябва да вярва в Бога. Той ще ти каже: какво ми говориш за вяра? Здрави крака трябва да имам. Плюй на краката си и бягай. Можеш ли да проповядваш на заека, че има Божи промисъл, че трябва да вярва в Бога? Не. Заекът казва: аз вярвам на задните си крака и знае, че като бягам нагоре, по-лесно ми е. От свое гледище той е прав. Ако отидете при една голяма планинска скала, как мислите, тя страхлива ли е? Ако тя има съзнание, ще ви каже: и при най-големите бури в света аз няма да си помръдна от мястото си. Защо? Защото е планина, а не заек. От тук ще извадя един велик закон, който регулира нещата в природата. А именно, слабите неща се отвяват от силите на природата по всички посоки. Един откъснат лист от някое дърво се развява по всички посоки,
Но седи ли този лист на дървото, вятърът не го развява, а само го огъва около центъра. Откъснатият лист се движи и в периферията си, и в центъра. Здравият лист, който е на дървото, се движи само в периферията, а в центъра остава спокоен. В това отношение хора, които имат морален устой в себе си, издържат на всички бури в света. Затова именно вие трябва да имате едно правилно схващане за живота. Сега ще ви запитам, кое е най-важното качество на младия човек? Или с какво се характеризира младостта? До известна възраст вие се чувствате млади, но след известно време чувствате, че сте остарели. До момента, в който сте се чувствали млади, наистина сте млади. Но от момента, в който започвате да се мислите, че сте стар, и в съзнанието ви става една промяна. По какво се отличава по-раншното ви състояние от последното? Какво всъщност сте изгубили? И какво ново е влязло във вас? Ще ви улесня в разсъжденията с един пример. Представете си, че вие като ученик имате една кесия пълна със златни звонкови пари. Пипате я от време на време в джоба си, тя ви стимулира. Пълната кесия изразява младостта. Тя е твърда, коравичка, тежка е, пълна е. Когато усещате нейната тежест и коравина, тя ви придава стабилност и вие вървите изправен. Горд, смел. Който ви види в тази поза, още веднъж се обръща да ви погледне. Приятно е да видиш самоуверен, смел човек в света. Представете си, че след известно време вие бръквате в джоба си, пипате кесията и какво усещате? Тя станала мекичка и по-лека. Вие изпадате в едно особено психологическо състояние и казвате: как е възможно да стане това нещо? Вие се чудите как се е изпразнила кесията ви, как е олекнала толкова. Някой хитър, ловък човек, извадил незабелязано вашата пълна кесия, турил вместо нея една празна и се заминал. Какво настава сега у вас? Една тъга, една отпадналост. Вие изгубвате смелостта си и вървите с увиснала глава, отпаднал духом. Празната кесия изразява старостта. Старият човек чувства, че някакво богатство от него е задигнато, заграбено. Той казва: отидоха ми младените. Как? Не зная. Пипа кесията си, но тя вече е лекичка, мекичка, и си казва: едно време краката ми държаха, но сега не знае какво стана, не държат. Трябва да знаете следното. Всички хора, които живеят със сърцето си, остаряват по-скоро, отколкото тия, които живеят с ума си. Или с други думи казано, хората на чувствата остаряват по-скоро от хората на трезвата мисъл. Всеки човек, който мисли трезво, разумно, той винаги ще бъде млад. Едно от качествата на младия човек е да мисли право. Затова правата мисъл е необходима за всинца ви. Сега вие се готвите да влезете в новия живот. Какво ви е нужно за този живот? Всички трябва да работите над новите положения в живота, защото от човека има двойни органи, които той трябва да разработва. За сега човек работи с лявото полушарие на мозъка и с дясната ръка. А дясното полушарие на мозъка и лявата ръка са пасивни. Те не вземат участие в работата. Лявото полушарие представлява жената, която работи цял ден вкъщи, а мъжът ходи натук-натам с цигара в ръка, разисква, философства и казва:
жената ще се погрижи за всичко. Има известна аналогия между живота на циганина и това, което сега ви казвам. Циганинът, като се ожени, не работи вече. Той взима няколко цигари в джоба си, пуши, разхожда се, среща се с този и онзи приятел, разговаря се, не се грижи за нищо. Жена му го храни. Циганката, стояга в ръка и с торба на гърба, хлопа от врата на врата, проси. Има изключение от това, разбира се, то не е общо правило. Някои цигани са железари и работят много. Аз взимам като пример живота на циганите, за да изтъкна в по-ярки черти отношенията между сърцето и ума, или между чувствата и мислите в човека. Често у хората се забелязва същия този атавизъм, както у циганите. Оставят чувствата да разрешават най-важните въпроси. Не, чувствата, т.е. сърцето или жената в човека, не може да разреши най-важните въпроси. Циганинът научава жена си да проси от тук от там, но с просия работа не става. Ами ако всички хора, от които проси, са бедни, какво ще й дадат? Просията не е изкуство. Тя трябва да научи друго нещо. Казвам, сърцето у нас не може да разреши въпросите. Умът трябва да се впрегне на работа. Започне ли умът да работи, сърцето трябва да е в сдружение с него. Афектирате ли се? Отпадате ли духом? Обесърчавате ли се? Това са чувствания, настроения, които не разрешават въпросите. Умът поставя нещата върху един положителен закон и казва: аз съм се родил в света. Бог ми е дал условия да се развивам и аз трябва да работя. Хора, които се ръководят от своя ум, са разумни и разрешават въпросите си правилно. Такъв човек размишлява, съпоставя нещата на място и казва: ако постъпя по този начин, например, животът ми ще се оправи. От това гледище за сега всички живеете двояк живот. Но трябва да придобиете една нова опитност, едно ново схващане. В стария живот ще се обесърчавате, а в новия живот ще се насърчавате. Мисълта преодолява в него. Винаги ще поставите паралел между тия два живота и така ще вървите напред. Вие още не можете да живеете само в новия живот, но ще минавате ту в единия, ту в другия. Беседите си аз направих паралел между четирите живота, които текат у вас. Старозаветният живот представлява сбор от наследствени качества на вашите деди и прадеди. Ще изучавате този живот. Ще разпознавате и себе си. Аз мога да изнеса тия четири живота и в научна форма. Те представляват четирите съзнания от човек. Де се намира подсъзнателният и свръхсъзнателният живот? Те са двата полюса на божествения живот. Подсъзнателният живот е този на ангелите, а свръхсъзнателният е животът на божествения свят. Съзнателният и самосъзнателният живот представляват двата полюса на човешкия живот. Съзнателният живот е този на светиите, на напредналите духове, които са минали преди нас. Самосъзнателният живот е нашият индивидуален живот. При съзнателния и подсъзнателния живот вие трябва да изучавате една област от живата природа, която има връзка с сегашния ви живот. В подсъзнанието за примен са складирани всички възможности за реализиране на нещата. Питам, как ще постигнете това? Само ако знаете законите.
Например, ти искаш да постигнеш нещо добро. Вложи тази мисъл в подсъзнанието си с пълна вяра и тя ще се реализира. Внеси тази мисъл без страх, без съмнение и висшите същества, които живеят там, ще ти помогнат. Ти само напиши заявлението си до тях, но конкретно, определено и го остави. Те не обичат общо говорене. Искате да станете утре точно в 3:30 часа. Какво ще направите? Аз съм ви казвал и друг път. Ще вложиш в подсъзнанието си мисълта, че искаш да станеш сутринта в 3:30 часа. Ще кажеш на тази мисъл само веднъж, без да я повтаряш. При повторението законът не работи. Кажеш ли мисълта веднъж? Забрави я. Ще видиш, че сутринта ще станеш точно в 3:30 часа. Някои от вас имат и материални затруднения. Направете същия опит. Кажете си, идната година, на същия този ден, ще имам на разположение 1000 лева, например. Вложи тази мисъл в подсъзнанието си и ще видиш, че идната година, на този ден, ще имаш 1000 лева. Усъмниш ли се? Законът не работи. Този закон работи само при пълна вяра от ваша страна. Да кажем, че някой от вас има слаба памет. Ако иска да усили паметта си, той може да се ползва от същия закон. Всяка вечер, като си ляга, да влага в подсъзнанието си мисълта: от утре моята памет ще бъде по-силна. Като внася тази положителна мисъл в подсъзнанието си, паметта му постепенно ще се усилва. Всеки човек, който иска да корени своите недъзи, да изправя своя живот, трябва да има положителна, права мисъл. Каквото му е нужно за живота, той трябва да го вложи в подсъзнанието си и висшите същества ще се притекат в услуга. И тъй, правилното разбиране и прилагане на законите ще ви избави от ред ненужни страдания в живота. Да допуснем, че вие сте саможив човек, песимист по характер, но искате да придобиете правилно отношение към хората. Вложете с вяра това ваше желание в подсъзнанието си, като фиксирате дори датата, до която искате да стане това, и ще видите, че до този ден ще придобиете това, което сте желали. Тази енергия ще потече във вас тъй, както водата тече през пясъчните пластове и чрез сонда излиза навън. Всичко ще дойде на своето време. Обаче законът на внушението изисква специфично време и специфично състояние на човека. Какво значи това? Във всяко време не можете да се внушавате. Например, ако се внушавате, когато сте разстроени или раздразнени, не можете да имате добри резултати. Всеки, който иска да вложи в подсъзнанието си една велика мисъл, която да се реализира, той трябва да избере за това най-хубавото разположение на духа си. Колкото човек е по-неразположен, по-неспокоен, толкова по-бавно и несигурно работи законът на внушението. Колкото човек е по-разположен, законът работи по-добре. Та когато говорим за любовта, за светлината, за мира и за радостта, ние подразбираме ония божествени условия, при които способностите на човека се развиват правилно. Без тия способности умът не може да се развива и мисълта не може да дойде. Само по този начин човек може да работи и да примахне всички мъчнотии от пътя си. На първо място вие трябва да развивате вашите способности, вашите таланти. Каквато и малка способност да имате,
непременно гледайте да я развивате, защото до известна степен от нея зависи проявата на вашия живот. Живата природа ще работи върху вас именно чрез тази способност. Този закон работи еднакво за всички хора. Да имате силна, добра памет, това е богатство. Но трябва да знаете, че паметта зависи от чувствата. Колкото чувствата на един човек са по-необуздани, толкова и паметта му е по-слаба. Когато паметта му започва да ослабва, това показва, че става разслабване в неговите чувства. Той се разсейва и не помни. Скоро забравя. Паметта на хората ослабва и от големи скърби и страдания, от голям страх и от силни умствени сътресения. Ето защо, за да може ученикът да се развива правилно, за да води нормален живот, трябва да се намира в хармонична среда. Всеки от вас може да се създаде хармонична среда за своето развитие. Даже и при най-неблагоприятните условия да попадне, той може да се създаде в тях една хармонична среда. Но за това се изисква голяма устойчивост и постоянство. Ние имаме добър пример от такова постоянство с градинаре, който се намира при реката долу, близо до линията. Преди няколко години той купил това място, което е било почти пустиня. Той принасял пръст, насипвал го, разкопавал го, турил го и така облагородил цялото място. Днес на това място има хубава зеленчукова и овощна градина. Първоначално земята е била толкова бедна, че селените от околните места му се смеели, дето се е взел с такава неблагодарна работа и му казвали, че и трудът, и времето, и средствата му ще отидат на празно. Но този човек работил с постоянство и самоувереност. И днес се радва на добри резултати. Идея имал той. Този градинар може да ви послужи за пример, че при силно желание човек може да реализира всяка своя идея. И вие може да работите по същия начин. Ако имаме човек с обикновени способности дори, при усилена 20 годишна работа върху себе си, той ще може да облагороди сърцето си и да просвети своя ум. Работа се изисква от всинца ви. Аз ви наведох примера с въжето. Показах ви как трябва да се къса. То представлява мъчнотиите във вашия живот, които трябва да късате, да разнищвате с игла. Всяка мъчнотия е един обръч във вашия живот, който ви спъва. Обръчи са потребни за каците, но живите дървета нямат нужда от тях. Ако на едно живо дърво се турят обръчи, то не може да расте и се разваля. Тия обръчи трябва да се премахнат от него. Обръчите са нужни за хора, които живеят несъзнателен живот. Но за нас, които живеем съзнателен живот, никакви обръчи, никакви въжета не трябват. Ние сме живи дървета, които трябва да растат и да се развиват при пълна свобода. От това гледище, вие трябва да изучавате любовта и нейното приложение в мисълта. Аз не говоря за проявата на любовта в сърцето, в чувствата, но говоря за проявата на любовта в ума, в мислите. Вие трябва да изучавате и светлината, но не тази, която би ви пречила в пътя, а тази светлина, която осветява пътя ви и ви насърчава. За пример, вечерно време ти се заблудиш в някоя местност, луташ се натук-натам, не знаеш де си, но яви ли се първият лъч на слънцето, той хвърля светлина на пътя ти и ти се ориентираш. Вие трябва да изучавате и мира, който внася вътрешно спокойствие в човека.
кога е мирен човек. Военният е мирен, когато носи оръжието си на рамо. Оръжието представлява за него пълната кесия. Той я побутва и казва: «Мир имам в душата си». Защо? Кесията ми е пълна. Когато кесията му е празна, той няма мир. Щом имаш любов, имаш и мир. Щом имаш хляб, гладен няма да бъдеш. Щом имаш вода, жаден няма да бъдеш. Любовта носи живот. Животът носи светлина, а светлината носи мир. Значи, имате ли любов? Ще бъдете мирни. Имаме ли светлина? Ще знаем де отиваме. Най-после вие трябва да изучавате радостта, да знаете, че ще постигнете това, към което се стремите. И тъй, като ученици, ще гледате реално на живота. Задачата на всички ученици е да имате не само теоретически познания за живота, но и практически. Всичко, което учите в школата, трябва да го прилагате. Освен това, правете и някои опити сами. Нека новото учение, новият живот се въплътят във вас. Само светлият път на мъдростта води към истината. Беседата е изнесена на 21 август 1927 година, неделя, 8 часа вечерта, в София, Изгрев.